Здравейте! Какво става, хора? Това е Пешо. Това е Пешо. Пешо го няма. Така. Това е новото ни видео. Добре. Това е новото ни видео. Няма да хареса. И да. Се видим в края. О, мама, бебечко, нани, бе, спивай. Цял ден си ти бе! Мама, заспава ли? Гачулягай си! Тас пак, махай се, бе! Ти на кой викаш махай се, бе? Тас пак, не ме занимавай, бе! Наказан си! Коля! Коля! Ко правиш, бе? Мамо, нищо! И да не е срам, бе! Мръсник така! Нашата къща! Мамо, всъщност не сме къща, а апартамент. Абе, я не ми казай в какво сме! Край! Наказан си! Пак ли тази? Кажи, Пено. Нищо, Гоше, искам малко захар за кекса, който правя вкъщи, да. Ай, влезай. Да, Гоше, не си я влизам. Да седите пак правиш глупости, това. Че аз съм добър съсед. Хубаво къща. Ей ти захарта! Мерси за захарта, Гоше. И това беше... От нас. Надявам се да ви е харесал. Се следващия път. Nice boy! Но якъв мисъл. Ти на кой викаш? Махай се, бе! Много хубаво захар, си. Се смея го пак. Мама ще ме уби. Маме!